И какво става, хора? Аз съм Симпли и днес до мен е Миргата и ще играем TNT Run. Кажи здрасти. Какво? Здрасти. Да. TNT Run ще играем. Това е нещо като поредичка на минигеймс. Тъй, че има още епизоди. TNT Run, нали така? Да, бе, да. Окей. И аз джуна. Спалнано. Нали знаеш Какво какво са правиш? правилата тук? Да. Бягаме. Ясно, знам. Трябва да си отгоре. Да, който стане последен, той печели. А той Това тук трябва да си добър в джампа, за да... Спалнано. Да. Я виж, аз съм зад тебе. не иде да ходиш след мен. Няма Аз нямам Ето, два пъти. между другото, това ми е новия скин. Опа, почна да се чупи, окей. Така. Отгледам да върва в края, другите да са блъскат там. Добре. Ти няма отгоре ли си още? Да. Защото много хора има. И отгоре има още доста хора. Аз обаче си имам дабъл джъмп, тъй че... GG. Паднах на втората. Аз забравих за дабл джъмпа, паднах на третата. Аз направо забравих за дабл джъмп. Като цяло. То не трябва да натисна два пъти Enter, не така. Да. Не знам, ама аз Опа. с още един съм тук на първия левел. Ти си още не отгоре. Да. Аз съм на третата. Паднах! Но- Исках да се обърна. Увей, за малко я западна. Как спрях? Приятел, че няма да се обиждам. На втори левел съм аз. Аз съм на трети. И доста хард почна да става. Тук няма къде просто. Колко хора останахме, не мога да видя. 14 останахме. Тук става доста хард вече. 14 човека. То всъщност са 6 пласта май. 6 нива, не знам. степените. Аз съм на втория левел все още. И на кой падна? На третия съм още. Не знаеш колко ще остана. Падна ли? Паднах най-отдолу. Ой. Аз съм още на третия и тук почна да става много. Спря ми спринт, леле. Карах се къ. Окей, още сме на трето, хора. Да, каналът на Миргата ще бъде в описанието, не че от значение е това, да, но нищо. Няма никакво значение. Чай да гледаме, къде си? На трето съм. Ти падна ли, бе? Аз паднах. Добре, аз съм още на трето. Колко хора сме? Че не мога да видя в момента. 4. 4 човека. Хора, топ 5 сме. Кой направихме? Не знам. Скочи много високо. Бих си дал, бе, викам си. Окей. 4 сте още. 4 сме, 3 сме. Почваме Топ една 3 тактика, стигнахме, спри- хора. Това е доста добре за мен. Спри да спринтиш. Тоест, да спра да бягам, а ти... Пусни си контрола. Що? Защото ще ти е по-лесно. Ще може да преценя ситуацията по-бързо. Още един остана. Изчакай го да падне. Той е на предпоследния левел. Скоро трябва да падне. Или пък аз ще падна първи. Падна при тебе. Дръж още малко. Сега ще падне. Държа. Падай, бе, на игро. GG. Пак на предпоследното място, това е доста добре. Значи ще направим още една, ако искаш. Добре. Тая игра хареса ми как се получи. Защо? Да, трябва да... Окей, той не изкара само. Пускам още една. Я виж ти. Ти си такова и бягаш. Окей. TNT Run? Окей. Да, бе си.
Дай ще ги пробваме всичките, ако искаш. Какво си? Абе, дай направо тентирането я. Да бе, пъм, къде ще направим други. Чакай, не сега да се съберат хората. Този мап явно е някакъв по-малък или той просто лобито. После ми пуска здорово. Не, такъв е. Мисля, че е такъв. Не знам. Не, трябва да е по-голям, мисля, че. Почваме. Така, самият мап е доста по-малък. И по-лесно ще се пада. Ето почна да лаги. Защото се чупат толкова, само и сега да падат малко поради. Да. Окей. Аз съм на второто. Виждам те. Опс. Не знам, не дали ми е слаб. Не бе, и на мен не лагват, много хора играят. Гледай, аз паднах най-долу. И аз май падам. Лагва много гадно така. То не останаха булчета, гледай. Ще играеш ли още? Да. Опс. Wait, to speech. Маняка скочи преди мене. Окей. Добре, да направим последно. Добре, да правим някаква друга. Втората беше доста кратка, окей. Дай TNT, PvP TNT, мисля, че. А не, чакай. Имаш... TNT так. Е по-интересно. TNT так, ако ще болсплей. Не, дай първо TNT тага, по-яка. Накрая да оставим болсплей. Окей. Също аз това мисля да е последното, защото самото видео става доста дълго. Или поне ще стане. Става, защото... Да, ти се по-дълга игра. Но е по-интересно. А то тук, какво трябва да правим да... Трябва да бягаш само. Да даваме TNT-то на друг, тъй, не? Да. Окей. То си има таймер, 46. Айде бе, бъгва ми спринта. Може да се скриеш някъде, ако искаш. Ясно. Той просто TNT-то не трябва да е в тебе. Да. Аз вече се скрих. Окей, чакаме. Тъдън. Вай, тук минава някой негро. Един махит на стените и аз му го дадах отново. Ститка. При мен е лагва. Или пък забия самия съм, не знам. Мене никой не ме гони, нищо. Ох! А то това е на рундове, бе. Аз гръбнах. Дадаха го на мен и аз гръбнах една. Ела тука е! Аз знам какво се случва тук, бе. Айде, честитка. Дадохме го на пича, той го даде на мене. Айде, взимай си го. Опа, маняк идва. Бягай! Гоните? Не знам, но при мен е доста... В е пълна с някакви... Бягам просто един ма гони, той ми го даде вече. Ела така. Взимай си го. Да, имаш 9 секунди. Върни се го удари. Айде, гръмнейте. Ай, честитка, гръмно. Да, изгорях. Окей, ай, ще вратнем. Да, хора, ще вратнем един болсплив. Така. Само да хубнем. Окей, пускам болсплив, нали така? Да. Чакай, аз трябва да летя. Не, то сега да пуска. Пусна ли? Да. Да, пуснем. Като цяло, тук трябва да стреляме с едни лъкове и като целим, нали, TNT-то, то се чупи под нас, трябва да гледаме да не паднем
има 1, 2, 3 слоя, 3 по такова етажа. Колкото виждам. След една секунда започваме. Да, почнахме. Не ми... да. 15 секунди дропва лъка. Сега тук ще има голямо падане. Тук трябва да стоиш по-към средата, защото... Да, ясно. Добре, аз бягам. Хубаво бягай. Падай, бе. Оп. Самата стрела. Вау. Не знам що. Паднах. Най-долу. Не, защо трябваше да се остана най-отгоре, бе? Айджи. Това все още един сме най-отгоре. Ами да, най-отгоре съм. Все още. Има още 4 човека. Що цели то с тебе, бягай. Пича бяга, аз го цела, единия падна и то спада. Бягай. Браво. Бето с маняк ще му бутне. GG. И да, хора, мисля това да от това видео. Надявам се да ви е харесало. Може да лайкате, да коментирате и да, като цяло мисля да качвам вече по-често. И ще започна нещо като поредичка на минигеймс. Та да, чао!